Здравейте всички тук, аз съм Дискохан и в този клип ще играем на Minecraft в сервера BG Minecraft. Така, в предишния клип, както помните, той сега се качва, бях в Нетъра и се бих с моите добри гостенствувани приятели. И така, помните, че ходих за Blaze Rod също и събрах. Имам и още. Къде са? What the fuck? Къде са, бе? Добре. Имам 5 Blaze Rod-а. Лъкове, мъкове и така. Имам доста епали. И с нетърпение очаквам да излезне в замундата 1.9 на Minecraft. Това ще е много яко. И дори също така лага. В този клип ще довършвам къщата. Моята стара дупчица. Да, и лопата трябваше си взема. Лопата. Къде ми изчезна лопатата, бе? Не бе, сериозно, къде ми изчезна лопатата? Нещо не разбирам. Диаманти. Ето я, бе. Слаб. Така. Да видим къде ме пуска. Добре. При къщата някъде. Защото мисля, колкото дърт имам, ще го увелича още острова. И готово. Трябва да стига са. Да хапнеме. И така. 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 Не знам се. Фак. Лагам. Shadow Fire. Той даже вече мисля, че се е качил. Тупа. Това е най-добрият начин да ви кажа. Так му събирам дърт за острова. Фермите ще си ги преместя спокойно. Те са просто за сега. Даже мисля, че съм снимал как копая. Абе! Ако слушате така го правя, просто спомнете Space и той ще така прави. Видите, съм че пада. И така. Вау, яко! Така. Сега ще се върна. И така реших да ви направя една изненада да таковам къщата, но
наистина тъпо и няма да имам време нещо друго да си правя. Аз следърка съм просто да не стигам броните. Така, искам да ви покажа какво съм направил за сега. Тия честове трябва да ги преместя, всъщност. Бум. Чакайте ми. Окей. Друго нещо. Толкова имах. Чест. И това е. Така, за кого щупих? Да. Ще го направим доста по-голям. Не бе, не ми стига 2 фенса. Дървото ми свърши, толкова много дърво има, много. Това фенсгейт ли да? Трябва да ми тъкнем 2 фенсгейта. 3 всъщност. Направих доста вратки, знам. Но съм първи. Така. То клип ще ме пише, че малко съм проработил в къщата. Но според мен е яко така. Така. Руди. And. Мук. Всичко дърво ще ми бъде тук. Тук вече съм си определил стъвичките. Тук на нека се качвам. Хоп, ето. Така. Cobblestone. ББ.
Така сега няма често, но... Опс. Ползи онс. Опа, хоца. Честно ми каза, не знам какво да правя. Ще ми пиша, че заглавието, че поработих малко в къщата, но не много поработих. Тук трябва да пиша да си предадат мене търта, че ми трябва 5 стака поне. Защото гледай. Един стак даже не ми стига на страна. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 стака дърт. Перфектно бе. Мога петина направо. Anchman built a portal to Nether. Ого! Моето момче ще биеме. Ако си парес. Само правим ако тук да правим тък, сложим вода, ще си изгасиме портала. База форм. Изкухвам. Добре. Мисля, че това беше много хубав клип. С който тук направихме. Вау. Така, не спаваме. Ето. Ето, тук ме спалва. Защо? Ето, тук ме спалва. Защо? Кай. Ето, тук ме спалва, както казах. Тук ми е лъка. Добре, надявам се клип. Така. И с търпение очаквам 1.9, защото като цъкнете F5 е този мерник, където ми е. Се маха като цъкнете F5. Ето, например. Тук ми се вижда. Цъкнаме ли, който е така, например, F5, ми се маха мерник. Махам се мерник. Докато не цъкнем пак F5. Така. Добре. Благодаря с мен, ще се видим в следващия клип. Обърнете лайк, коментарите и кажете в коментарите това. Това, коя програмка да снимам, за да качвам клиповете в YouTube. Аз ще се опитам да си влезе на компютъра с моят канал току-що. И за да снимам по-дълги клипове, такива много кратки и чао!